Добър вечер, уважаеми зрители. Топло за сезона време до вторник. Очакванията са за рязко и съществено застудяване след това. И утре обаче денят почти навсякъде в източна България, включително и на морския бряг, както и по бреговете на река Дунав, ще започне с мъгли и плътни облаци. Минималните температури ще останат в широки граници от 5 до 14 градуса. В София рано сутринта ще бъде около 7. Слънчево през целия ден ще бъде и утре в по-голямата част от страната с максимални температури от 23 до 27 градуса, в София 25, в източните райони и по Черноморското ни крайбрежие, където повече слънчеви часове ще има през втората половина на деня от 20 до 23 градуса. В планините много добри условия за туризъм поне до края на седмицата. Утре за пореден ден безоблачно, с слаб вятър и максимални температури по най-високите ни върхове 10-11 градуса. Слънчево с сутрешни мъгли и по-високи от средните за октомври температури в другите балкански страни. Слънчево и в страните от Централна и Източна Европа. Продължава да вали на много места в западните райони от континента, като в Южна Франция и северната половина на Италия остава в сила предупреждение за значителни количества. У нас и в близките дни, включително и в събота, и в неделя, ще се задънчево, почти тихо, на места с сутрешни мъгли. Температурите, и минималните, и максималните, ще останат по-високи от типичните за края на октомври. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!